Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате да си играм Rocket League и продължаваме с компетитив игричките. Така, да видим, направихме една победа след 4 мача, което е нещо ужасяващо. Така, благодаря за съветите, които ми дарохте, това са например за двойното превъртане и такива други глупости. Моят тим е синия, окей. Натам. Далеч от вратата. Така, центрирай, центрирай. Не! Как я изкарах? Пъдно му се не види! Ужас! Та бе, трябваше май изобщо да скачам. Спокойно бе. Ще я блокирам. Их, не го оцелих, исках да го гръмна. Та, дали се извади, я да видим. Айде! Ужас, ужас, ужас. Fuck you. Е, браво бе, приятелче. Оле, ай стана обратно. Ох, това го най-мраза. Май го блокирах, не знам. Успях ли да го блокирам или той се спря някъде си. Така. Той само седи и чака на вратата, бе. Той пак автогол ще си вкара. Не! Добре. Не съм загрял все още толкова много, ама... Те си имат вратарче, а ние си нямаме. Леле, мале! Блъстахме се кола в кола с нашия. Правим големи глупости. Ужас. Ай, дайте сега някой да засече! Омага! Не! Гледайте, гледайте как само ми я дадох там. То не че беше много добра, да, ама... Джиджи, чакай, да. Какво говори? Ужас, той е като робот. А в нищо да един гол е само. Буста, буста, буста. Айде някой да застане на врата, на мен не мислите, че нищо ще е скучно. Добре. Той я вкара, аз така или иначе я изпусках. Ужас! Скочих твърде рано май. Също с май... Не, я докоснах. Той ако бях докоснал, ще я вкарам направо. Нищо да е. О, боже му, лъхни! Не знаех, че тук много се говори. Ама нашия гръмна. Не, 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 нямам буст, нямам буст, остави ми го. А така. А сега наобратно. Давай. Бутай. Още. Ще оцели ли това, ще оцели та. Мале, бутна ми я точно пред очичките. Няма, тук няма височина. Аз какво направих? Нищо. Абсолютно нищо не съм направил. А, не, направил съм нещо, бе. Поне се опитвам да направя нещо. Разкари се от тук. Оу, добре. Не! Как само се цакаме взаимно? Нямаме никакво разбирателство. Айде. Ааа, не. Защо отново бе? Имах точно две възможности и двете ги изпустах. Нямам думи.
Нямам думи. Той път не пропускам! Айде бе! Все така да ми ги даваш. Ужас. Ретард. Той ако беше скочил, беше блокирал. Нищо не прави, нищо не прави. Накрая вкарвам най-важният гол. Оу да. Оу да. Това ми харесва. Оле! Лети, лети! Напред! Ау! Не ми достигна скорост! Трябваше малко по-раничко. Разкари се тука! Ха-ха! Да, бавете, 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 бавете! Айде гол! И асист даже! Уху! Е тук вече няма как да бият, той е на 0-0. Дори да ни вкарат веднага след централ, то направо победа ни даде. Добре. Плеймейка, само един асист, добре. О, коронка си взех. Уху, uncommon. Добре, пичове, започваме с втория матч. Този път сме от оранжевките. Про, експерт, ветеран. Ел. Това не ми харесва. Ако бях малко по-назад. Можеш и да направя нещо. Ей, тия комбота правят нещо, Герама. Тук им върза. О, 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 о! Разкари топката! Далеч от вратата. Той ми взе буста наша. Добре, по-добре наша да е. Мале, мале, мале. Така като гледам... Ще стане манджа с грозде. Не! Хе-хе-хе. Опа. Не! Да не стреля! Аз гирам да го блокирам главно. Не виждам. Браво бе, нашия. Умееш ги. Айде! Уу, право въгълчето. Айде. Бабай, бабай. Дим да ви няма. А той е къде изобщо? Спеше вратаря им не знам. Добре. Започвам. Горе-долу. О! Втори удар. Ама не ми се получи тоя. Хе-хе! Как ги прецаках и двамата тука? Чай са, то наше нещо се подведе. Нямам буст, нямам буст, нямам буст, нямам буст. И какво като нямам? Пак се справям. Удар! Айде, 2-0. Той как я извади само? Ара ти се не види. Айде. Мале, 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 мале. Аз тук гирам да ги спирам по средата на терена, защото после става сложно. О, тука ни измами. Гледай само как си подхвърля топката. Трябва да ми дойде една такава по-висока, да я напипам. Айде, айде, то няма и извадя. Факел е. Напред! Не! Мамо! Rest in peace. Разкарайте от там! Край! Оле! Ха-ха! Да ти я стилна! Ще успея ли да направя хет-трикче? От нашата врата! Просто... За секунди!
топката се отвава в тяхната. Добре, добре. Sad face сигурно. Не! Все още не съм направил някакъв мега полет. Дето да вкарам с него или нещо подобно. Но има време за всичко. Са... Не! Ей, тая влезе. Тая влезе по много тъп начин. Знаеш, ако не беше застанал, може да е из... Не, пак ще вкарам, ай не знам. Нищо да им. Не може да цяла минута. И почти две даже. Буст ми трябва, буст. Ей, сега беше удобен момент. Ей! Мале, тук нямаш как да реагирам просто. Аз как блех. Нагоре. Гери пак в него я удрям, бе. Та влиза ли? Влиза! Влиза! Но му се не види. Такър! Остави мя! Остави мя, беше хетрик! Нищо да е. По-добре да е сигурен гол. Я да видим дали влизаше. Не съм сигурен, ама... Май влизаше с града. Нищо да е. Важното е, че резултатът вече е 3 на 1. Може да бъде малко по-спокойни. Така. Гол, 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 гол! Йес! Браво! Еми, приключиха. Няма какво да се лъжем. Тя беше точно на косъм да излезе, ама... Вече бе късмет. Не може вече да губим. Далеч. Какво като взимаш блуста, какво като го взимаш? Лелей. Тя три щастни ги умея обаче. Е сега! Давай газ! Оцели ли вратата? Не. Не успя да оцели вратата, за жалост. Опа! Опитвам се да му попреча по някакъв начин и горе да успях. Дейм. И то как ще се забуде автогол? Еми! Вуаля! Две победи! Прекрасно се справихме. Ууу, вече виждате, започва да ме пуска с... Някакви други рамчета, не са уния бронзаците. Ехе, прекрасно. Няма лошо. Трябва да ги научат тия ранкове. Е, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса, лайкът към много харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бори, че гледахте и бабай!